Споменахме, че се връща след известни здравословни проблеми, все още търси формата си и това, че попадна в финала на топка е белег, че е тръгнала по пътя на завръщането. Има още малко време да влезе в оптимална форма Мария. Сега да гледаме една хубава топка на Ана. Не можа търкалянето ми се получи. Това пък 4 атитюда. Пируеда на атитюд. Също не се получи в края пируеда си. Свали петата. На последната ротация в тези две стъпки. Имаше леки неточности в топката. И като цяло. Аз съм сигурна, че за публиката остава начина, по който тя грабва с присъствието си. Тези леките неточности изчезват. Остават